Здравејте тиктокаджи, здравејте колегур беќе и добре дошли в Држдон на Германија. Хајде, хајде малку пак да си поговорим за проблемите в Блиски Исток. Проблемот между Израел и Палестина, какво следва сега? Ами да ти кажа следват много неизвестни нешта, неизвестни до нјакаде. То се знае ко ще последват. Тие ще нападнат онија, другите ще нападнат другите. И Израел още малко ще си разшири територијата, штото Израелската нација е такава. Врни се назад во времето ако ще ще в Од както свят светува, од както израелската нација има, те винаги многу добре играе тролета на онеправданите, гонените, мачканите, преследваните, избиваните. Та чака од времето на Бухта Насар, од времето на фараоните, та од Хитлер до сега, невинни душички кои тоа винаги се гонени и избивани. Добре лансирано на света, за којето тоа нештата които вршат. Израел и Грција се единствените држави света кои тоа расшируваат постојано териториите си од создаването си насам. Некои сега пак ќе скохнат и ќе кажат, тоа са земите обештани од Бога на израелците. Ами сигурно е така, или поне така ни го авансират. Но во новата историја всичко почува од Теодор Херцел, в началото на 1900 година. Когато тој се опитва да создаде еврейска држава, тој приканва всички евреи од цјал свят да се собират, собират се 60-80 хиляди души, но не е достатешно да се създадат држава. Тоа не е идеја само на Теодор Херцел. Това е ционистката идеја од стотици години насам. Но почти никој не откликва, докато не се појавява сатрапот Хитлер, којто започва да избива евреите с цели вагони. Евреите ги опфашта един страх, от нашите направат сапуни и се почва голямото преселение за да се създадат држава. Англичаните им създават една држава од 2000 квадратни километра, којато в днешно време вече е 21 000 квадратни километра. Чалото на 1948 година, когато ја е създадена е Израел, Израел е тоа, Палестина е тоа. И Израелот тогава насам постоянно се расширява като вселената. Сега е Израел е тоа, Палестина е тоа. Палестинците са натикани во една ивица там, ивицата Газа. И малко од тях са в Ерусалим. Под претекст на разни војни, Израел винаги се расширява територијата. Арабско-израелските војни, три војни. 48, 63, 73, сега 2023. Време е пак да се расшири. Та тогава во миналото почват арабско-израелски војни които не се знаат воопште какви војни Арабите лош нападат, но докато се собират организират това-онова и војните приключуваат за 5-6 дена, са сполно преусотство и победа на израелците. И тогава во всяка војна израелците расширават териториите си. За Палестина вопште не говорим, штото вече ништо не е останало од Палестина. Сега да се врнем към нападението од вчера. Много писаха во коментарите, над 4000 ракети, пък само стотина убити. Ами тези ракети които тој Хамас не се од онези ракети кои които ги ползат армиите на државите. Тоа се са саморчно направени ракети в некои подземија и гаражи на ивицата Газата. Като кюнци и като го изстреляш къде то веќе. Ја Я гръмне, ја не при тоа. Имаше и много коментари сега Израел ще изравни с земјата Палестина. Предполагам, че и бойците од Хамас со го предвидели. За тоа са и заложниците. Ви сега тук става интересно. Според мен планот на Хамас е следният. Ще разположат заложниците из всички страни на ивицата Газа и Виерусалим, така че Израелската армија да не може да извршува воздушни удари. То не ќе нема да изврши такива. Те вече почнаха да бомбардират там. Но со заложниците те ште искат да поне понемалку безразборните воздушни удари. И главната цел на Хамас ште е да предизвика Израел да изврши сухопутно военна операција. Сухопутно военна операција с цел освободување на заложниците. А Израел ќе изврши ли такава? Според мен няма друг шанс да освободи тези заложници. Вярно, израелската армия е много помощна. Тя може да изравни с земята Палестина. Окей, няма проблеми, но с самолети, артилерия, ракети, тем подобни работи. Но при една наземна операция, Израел няма абсолютно никакъв шанс срещу муджахидините в градски условия. Абсолютно никакъв шанс. Една такава наземна операция просто ще е катастрофа за евреите. Но има много въпросителни това нападение на Хамас. Тоа го приеми като 11 септември, което беше за американците. Същото е и за Израел сега. Една атака с многу въпросителни. Едно, премиерът на Израел на Таняхо имаше прекалено многу проблеми втре в Израел. Почти всички бяха срещу него. Сега тој излиза и каза, трябва да сме едини, трябва да се борим заедно, нападателите ще платет прекалено висока цена, реше някакви такива работи. Сега, едната въпросителна е на Второто, засечени се отворени гранични врати между Израел и Палестина отворени гранични врати од кадето нахуват бојците на Хамас без почти никаква сопротива. Трето, една час од бојците на Хамас нахуват в Израел с парапланери. Представиш ли се? Најстрого пазената држава с радари, с железни куполи, това оноа и с најмошната мощната служба – МОСАД. И бойците на Хамас влизат в Израел с парапланери. Представиш ли влизат в Израел, се? Влизат во Израел, биеих се одгоре. Так, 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 стрелят. Гледали ги тези видеа които публикуваха од Хамас? Од парапланерите стрелят по воениците на земјата. И тези евреи од долу, с сврх модерните оружја не могат да ги свалят. What the fuck, man? Така че, в цялата ситуација има многу вопостелни. Сега, виш, според мене кое? Хамас призова всички арабски држави да се включат в тази атака срещу Израил. Одговориха од от исламски джихад че ще се включат в тези атаки одговориха им и од Хизбулгах, че ги подкрепет, обаче, че само ги подкрепет. И ако Хизбулгах сега не се намеси во тези атаки, според мен, всичко, според мен всичко е договорки, брат. Договорки за ново разширяване на територијата на Израел. тоа од Хизбулгах могат да осетат, че искат да ги дрпат капан нешто. За такива групировки да се нападне Израел, се случват на 100 години веднаш да кажем. Една масштабна атака започната од Хамас, И ако не се включат другите групировки, тоа според мен ќе е голема загуба или договорки. то ти сега представи си. Аз си мислям групировка и Израел ми е най враг. Аз искам да ги нападна. Аз така, аз така. Тоа ми е целта на живота, нали? Да нападна Израел. Сега ти се е един неверојатен случај. Хамаски е нападнала с 5000 ракети. Целият Израел е в хаос. Превзети са селища, взети са заложници. И ако ти като Хизбулах, ислямски джихад, Стоиш и гледаш, аз там трсе някакви уговорки, брат. Нешто не е нормално. Та ще поживеем и ще видим како ќе се развијат событијата од тук на татак, а до тога живи здрави и до